първия ни лектор за деня. Чак отдалечна и ветровита Варна идва системния администратор на DevLabs, който ще ви разкаже за неговите наблюдения, след като е направил word driving проверки за Wi-Fi, свободните Wi-Fi мрежи във Варна. Какво се случва във Варна, какво е било положението преди и какви са нещата, които се случват в момента относно сигурността на Wi-Fi мрежите, ще ви разкаже Жан. Аплодисменти! Здравейте, аз съм Жан. Надявам се всички ме чуват добре. Окей, супер. Както виждате от името на сесията и се надявам знаете на коя сесия сте, ще ви говоря за сигурността на Wi-Fi в град Варна. Първо малко за мен, кой съм аз, както разбрахте, аз съм Жан Игикян, с какво се занимавам, какво съм учил и така нататък. Бакалавър съм по компютърни системи и технологии, магистър по компютърни мрежи и комуникации. Занимавам се с системна администрация и project management в DevLabs, отново компания във Варна, живея във Варна. И съм човек, който винаги обуча да чувърка различни неща, всякакви неща. Какво друго? Винаги слушам музика, фен съм на Добиоза колектив, за всички, които са били на концерта миналата седмица, беше много яко. Някой да е бил на концерта? Добре, супер. Останали сте пропуснали. Така, сега малко за вас. Искам да знам все пак какви са хората в публиката. Първо, колко от вас са ползвали компютър? Yes! Добре. Колко са ползвали терминал, конзола, пути? Добре. На колко от вас 802.11 AGN AC, така нататък ви говорят нещо? Добре. И колко от вас са писали Hello World някога? Добре, супер. Още малко. На колко от вас този интерфейс им е познат? Добре, явно съм в добра компания. А този? Добре, тук почна леко да намаля. Това е интерфейс, примерно беше интерфейс, дефолтния интерфейс на TP-Link, на най-разпространените рутери на TP-Link. Това е интерфейса на DRVRT. Това? Добре, тук вече става леко малко по-хардкор, това всъщност е OpenVRT. Какво са DRVRT и OpenVRT? Това са фърмуери, къстъм фърмуери за всякакви рутери, access point-ове и така нататък. Още малко за вас. Колко от вас харесват кученца? Добре. И аз харесвам кученца. Така, какъв е планът за днес? Ще минем през няколко неща. Първо, що е това мрежа като цяло, което по отговорите ви по-рано мисля, че всички знаете какво е мрежа, що е това Wi-Fi, как работи, какви протоколи за сигурност има и какви уязвимости имат тези протоколи за сигурност, какво е word driving въобще и какви резултати аз си набрах от него във Варна. Ще има малко статистики и сравнения, ще има един слайд с Breaking News, по-късно ще разберете защо е Breaking News. Ще има малко изводи и препоръки и накрая ще има време за въпроси, в които се надявам да може да заформим някаква дискусия по някои от изводите, които варя по статистиките и така нататък. Така че, както се казва, почваме. Мрежи. Какво са мрежите? Първо един така дисклеймър. Както разбрах от отговорите, по-голямата част от хората знаят как работят мрежите и какво е това рутинг, пакети и така нататък. Би ми било трудно да обясня всичко от А до Я, как и защо работят мрежите. Затова, честно казано, минавам по нещата доста отгоре-отгоре. Google е ваш приятел, ако нещо от нещата, които съм ви казал, не ви говори нищо, може да ме питате и по-късно. Как работят мрежите, общо взето, накратко. Има различни пакети, които пакети се движат между различни компютри. Много мрежи от компютри се свързват заедно една с друга чрез рутери. В тези мрежи има едни пакетчета, които си обикалят някъде из мрежата. И общо взето извода, едно основно нещо е, че ако ти имаш достъп до мрежата
В общия случай, разбира се, тук не говорим за някакви специфични enterprise неща, но в общия случай, ако ти имаш достъп до някаква LAN мрежа, т.е. част от нея, ти имаш достъп до целият трафик в нея. Съответно, всеки един вид трафик ти може да го видиш и в зависимост какъв е този трафик, може всъщност и да му разбереш съдържанието. Тъй като ако трафикът е криптиран, как може да бъде криптиран, например, ако е HTTPS трафик, няма как да разбереш какво има всъщност вътре в него. Ще виждаш, че някакви пакетчета летят насам-натам, но няма да виждаш какво има в него. Но ако трафика не е криптиран, което всъщност голямата си част трафика не е криптиран, за жалост, може всъщност да всеки един от вас или всеки един друг човек, който ползва вашата мрежа, да вижда всъщност какво отваряте, защо го отваряте, какъв трафик правите, кой филм си теглите от Замунда и много-много други такива неща. Това е общия кейс при LAN мрежите, т.е. при жичните мрежи. Следващото нещо обаче, за което ще говорим, е Wi-Fi. Какво е Wi-Fi? Ами, Wi-Fi, общо взето, е готино маркетинг име, защото иначе теж да е странно, когато някой дойде при на гости и ва попита, може ли да се вържа към твоята IEEE 802.11 Direct Sequence мрежа? Затова Wi-Fi всъщност е едно маркетинг име, което включва много-много неща в себе си. Той включва поредица от стандарти, които са всъщност върху този стандарт 802.11. За 20 години има много-много различни имплементации, някои успешни, някои не толкова успешни. Единственото така ясно, може би, т.е. има и много други ясни неща, че работи на 2,4 ГГц или на 5 ГГц. Скоростите някога 99-та са били, 97-та всъщност, 99-та грешка, са били от 1 мегабит. В момента има стандарти, които поддържат и до десетки гигабити по Wi-Fi. Съответно с минаването на годините се увеличава трафика, който минава през Wi-Fi мрежите, увеличава се използването на мрежи като цяло въобще. И сигурността на тези мрежи всъщност става все по-важна и по-важна. Малко за... Ай, се върнах назад. Ей, така. Малко за Wi-Fi security. Каква е идеята на Wi-Fi security? Security-то, както се казва, или домати-то, както викаме във Варна. Докато при една физическа LAN мрежа, това дали някой има достъп до нея или няма достъп до нея, се разбира по това дали LAN кабела му влиза в компютъра или не. При Wi-Fi, всеки един, който е наоколо, може да се стига да има достатъчна сила на сигнала, може да се вържи към мрежата. Съответно, при Wi-Fi има няколко различни начина, в които през годините са излизали като стандарти за подсигуряване на този физически достъп, тъй като физическия достъп, ами да, ако живеем в един така контейнер, който е изцяло метален и FRDF кафес, да, сигурно никой няма да може да ни ползва Wi-Fi извън този контейнер, но за радост не живеем в контейнери. Какви са всъщност основните стандарти? Убеден съм по отговорите, които дадохте по-рано, че някои от тези неща може би вече ви говорят нещо. Но първият стандарт – Web. Всъщност преди първия стандарт Web за сигурност, най-дефолтната мрежа, която може да пуснете, е без абсолютно никаква парола. Тоест там, както всеки един, който дори се върже с LAN кабел към вашия рутер, може да ви ползва интернета, така и ако няма никаква парола, всеки, който се върже, може да се ползва тази мрежа, да вижда целият трафик и така нататък. Първият шифър, който така стандарт, е Web. Web всъщност е съкращение за Wired Equivalent Privacy. Т.е. са си опитали да направят същото нещо, което имаш ти физически си ограничен достъпа до мрежата, но с Wi-Fi. Ползва поточен шифър RC4, ползва и RC32 за Integrity Check на дейтата. За жалост обаче, няколко години след като Web е въведен, се намират доста големи пролуки в стандарта и общо взето така доста бързо се чупи, но затова малко по-късно. Следващия стандарт, WPA. Хубавите хора от Wi-Fi Alliance са си казали, ей, нали, добре, с Web не стана, дай да направим нов стандарт, този път сигурно ще не се получи. Съответно, в WPA се променят доста неща в начина на криптиране на пакетите, докато при TCP докато при Web се ползва само един
ки, при WPA всъщност има отделни киове за отделните пакети и се ползва така наречен стандарт TKIP. TKIP обаче е счупен 2008, т.е. и WPA оцелява само 5 години. Даже в общия случай, като казвам, кога са счупени, почти във всички случаи има теоретични разработки още от по-рано, но това са годините, в които горе-долу достъпа до... Нали, всеки, който малко може да гугълни, може да намери начин, по който да влезе във вашата мрежа, ако тя използва Web или ползва WPA. Мин се е получило с WPA и сказали, добре, ще направим WPA 2. Във време 2004, тук няма крайно счупене, но е kind of счупен, защото макар да няма пролуки в самия стандарт, има различни пролуки в допълнение към стандарта и пролуки в имплементации на стандарта, но затова малко по-късно. Какво се променя всъщност при WPA 2? Вече не се ползва TKIP Temporal Integrity Protocol, а се ползва AES. Какво е AES? Ами това е друг протокол за шифриране. Има Integrity Check, има други Message Integrity Check-ове на пакетите и общо взето нещата се подобряват. И за сега, нали, kind of чупен, може би звучи, че имаме сигурен стандарт. Следващото нещо, което всъщност не е конкретно стандарт за сигурност, е WPS. На колко от вас WPS им говори нещо? Окей, добре. За останалите, какво е WPS? WPS е Wireless Push Button Connect. Добре, изкочим съкращението от главата. Идеята на WPS е да не трябва хората да помнят дълги пароли. Всеки един рутер да може да се генерира 8 цифри на парола, която има която е само от цифри и на базата на тази 8 цифра на парола, който иска да се върже към мрежата, да може да се върже към нея. Тоест, ти теоретично може за мрежата ти да имаш парола, която е дълга и 50 символа, но пускайки WPS, автоматично ти се генерира някаква парола, която е 8 символна. Учудващо, и това е счупено 2011, след малко ще ви кажа защо. И следващото нещо, което не е толкова тема на нито на word driving-а, който правих, нито на сесията, в почти всички от тези проблеми, независимо кой от стандартите се използва, се решава в enterprise среда. Тоест решава се с радио сървъри, решава се с EAP и така нататък, но за 98% от хората, които ще сетват малка мрежа, било то у дома или за малък офис, или среден офис, повечето случаи те няма да използват нищо от тези Enterprise неща и няма да могат да се възползват от решенията, които Enterprise така, стандартите дават. И да продължим нататък. Колко от вас обичат пъпеш? Малко не е толкова жълт, колкото е тук. Да, супер. Защо пъпеш? Ами, общо взето по-рано, когато ви говорих за Web, ви казах, че той много отдавна е разбит. Времето с абсолютно обикновен компютър, който може да ползвате за кракване на паролата на Web мрежа, е по-малко от времето, от което ви е необходимо да си обелите пъпеш. И даже не да почнете да го, просто да го обелите и да го изчистите. Така че да, Web, голям хикс, не се ползва. Защо не се ползва? Защото при Web, каква е уязвимостта всъщност? При Web се ползват вектори за инициализация, които вектори за инициализация теоретично трябва да са случайни. Практически обаче не са абсолютно случайни, защото има 16 милиона комбинации и се случва това, че при повече и повече трафик, този брой комбинации всъщност много бързо се изчерпват, почват да се повтарят и в момента, в който почват да се повтарят, реално доста много лесно може да бъде нарушена сигурността на данните и да се знае всъщност какъв е трафика, който минава. Тоест, всеки един знае какво се случва в мрежата. Така че Web, хикс. WPA. Общо взето, при WPA проблема не е точно
кракване на нещо, а отново е недостатък в... Упс! Това не трябваше да го правя. Къде ми е мишката? Добре. Това, което се случва при WPA, е, че WPA е направен по начин, който е backward compatible с web. И тъй като е backward compatible с web, някои от решенията, които са взети, не са най-добрите. Това е схемата на цялата какво, как се шифрира и така нататък. Няма да влизам в такива детайли, не е и нужно, защото има прекалено много математика. Но това, което се става, е, че... Това, което става, е, че времето между изпращане на различни пакети и шифрирането на пакети е много малко. И тъй като това време е много малко, при повече трафик отново става така, че може да бъде брутфорснато и да се разбие паролата на WPA мрежа. И затова също WPA HIX не е опция. Тем по-нататък, WPA 2. Всъщност, какви са уязвимости на WPA? Първата уязвимост са слабите пароли и дефолт SSID-та. SSID е името на мрежата. Каква е тази схема горе? Тази схема горе всъщност е така наречения chat four-way handshake. А идеята на този four-way handshake е да успеят клиента и рутера, т.е. двете устройства, да се разберат каква им е паролата, каква е паролата за мрежата, без да я разкриват предварително. Тоест, аз как да кажа на рутера, аз ти знам паролата, без да му я пратя. Защо не бих искал да му я пратя? Ами защото ако някой друг пусне същата мрежа, всеки, който се вържи, би пратил паролата към нея. Как да е? Отново в имплементацията има малко too much математика. Та, какви са уязвимостите при WPA 2? Тъй като при WPA 2 всеки един от пакетите се криптира с комбинация от името, от паролата за мрежата и името за мрежата, а когато използвате кратки пароли, какво имам предвид под кратки пароли, минималните 8 символни пароли, и използвате името под подразбиране на мрежата, всъщност има такива rainbow таблици, които са свободно достъпни в интернет, които rainbow таблици могат да бъдат свалени и всъщност паролата за мрежата да бъде брутфорсната, т.е. не се чупи абсолютно нищо в протокола WPA 2, ами просто пробваме всички възможни комбинации с пароли. А тези всички възможни комбинации с пароли всъщност се намаляват от тези два факта. Знаем какво е дефолтното име на мрежата и знаем, че паролата е кратка, съответно с Rainbow таблици нещата се случват относително бързо. Втория много важен проблем, ако успея да сменя слайда, yes. Е проблема с поддръжката на TKIP от WPA. Тук може би стана малко объркващо, кое беше това TKIP, кое беше WPA. WPA е предния стандарт. TKIP е метода за шифриране в него. Много от мрежите, макар че от 2013 на сам Wi-Fi Alliance официално са обявили, че не трябва да се поддържа WPA, т.е. че трябва да се поддържа само WPA 2. Много от мрежите имат като дефолтни настройки или просто като настройки, които изгледат някакво по-готино, смесен режим на работа. Какво ще рече смесен режим на работа? Ами мрежата работи хем в WPA, хем в WPA 2. И това, което се случва, е, че ти може на WPA 2 да имаш някаква дълга парола, да не използваш, да ползваш уникално име на мрежата, но в крайна сметка ползваш и другия стандарт. И всъщност човек може да ти влезе в мрежата чрез тези уязвимости в по-стария стандарт. Тоест използването на този смесен режим, единственото предимство на ползването на смесен режим са по-стари устройства, които не поддържат WPA 2. Мога да ви уверя, че в 95% от ситуациите устройства, които използвате, ще се справят с WPA 2 без проблем. Следващия проблем е крак. На някой това съкращение познато ли му е? Добре, супер, следите Security IT новините. Всъщност края на септември, октомври, няма значение. Скоро един изследовател публикува труд, в който описваше проблеми в сигурността на WPA 2 и на протокола WPA 2. Там какво
какво е всъщност основното. Проблема там, да, има някаква уязвимост в WPA2, но тази уязвимост не е в самия протокол, а е в имплементацията на този протокол. Тоест, както знаете, дори когато пишете Hello World, понякога нещата не стават както трябва. А особено когато пишеш имплементация за протокол, който е така доста комплексен, някои неща не се случват толкова добре. И проблема с крак, всъщност не е, че WPA не е никога вече счупено и не го ползвайте, а проблема е, че имплементациите, имплементиращи WPA2 в много устройства, не са коректни. За какво имам пред много устройства? Един от уязвимите пакети е WPA Supplicant, който се ползва в почти всички Linux операционни системи, Unix-базирани операционни системи, в Android телефони. Тоест, решението за тази уязвимост в WPA2 е просто, стига да имате възможност да апдейтнете софтуера, който ползвате на устройствата си, било то операционна система и така нататък. Продължавам нататък. Какво е това WPS? Ами, голяма червена врата в полето. Защо е голяма червена врата в полето? Както се сещате, ви казах, че WPS всъщност е един 8-цифрен пин. И скайте 8 цифри, те са много комбинации трябва са. Еми, колко комбинации всъщност са? Реално не се проверяват всички тези 8 цифри наведнъж, а се проверяват на две части. Първата част, които са 10 000 комбинации, грешка, да. И след това и втората част, следващите три символа, последният символ е чексума. И се получава така, че много лесно могат да бъдат брутфорснати тези 11 000 комбинации, 10 000 първите и още 1000 вторите. Много лесно могат да бъдат брутфорснати и ако рутера няма никаква защита срещу това брутфорсване, всъщност да имате парола, която е супер дълга, супер комплексна и така нататък, обаче ви пуснат WPS-а и някой добър човек просто брутфорсва WPIN-а и се влиза като пич. WPS по принцип в стандарта има опция за WPS Push Button Connect, т.е. трябва да се натисне нещо на рутер, за да се активира WPS опцията. И в интерес на истината, напоследък някои от по-новите рутери наистина имплементират това или пък имплементират защити срещу брутфорсване на WPS-а. Примерно ако определено устройство се опита да се върже чрез WPS три пъти към рутера, рутера автоматично дисейбълва WPS, защото предполага, че се случва нещо лошо. Та, WPS всъщност отваря една голяма червена врата в полето. И сега все пак малко по същество. Какво е WarDriving? Ами WarDriving е най-общо казано изследване на Access Points. Access Points имам предвид бежични рутери. Има два вида WarDriving. Пасивно изследване и активно изследване. Какво ще рече пасивно, какво ще рече активно? Ами, пасивното изследване включва това, че всяка една от мрежите, която някой е пуснал, е видима в стигът ти да имаш достатъчна сила към сигнала. Тоест, ако аз обикалям с едно устройство, което може да събира информация за тези мрежи, мога да си вадя някакви изводи за тях. Това е пасивното събиране на информация. Активното събиране на информация вече е малко по- не толкова легално, а и активното изследване всъщност включва, освен да чуя каква мрежа има с всички нейни специфики, които тя излъчва в ефира към всички устройства, да се опитам да вляза в тази мрежа. Как би се опитал да вляза? Ами, примерно да опитам някаква дефолтна парола. Отварям скоба, няма да повярвате на колко много места. Дефолтната парола е от 1 до 8. Пробвал съм само заведения, не съм правил нищо лошо на заведенията. Да, и това работи. То е една интересна история. Преди, не знам, може би 4-5 години се бях вързал към бежища мрежа на курорта Албена. И съответно влизам и след като влязох, нямаше парола, но за да ползваш мрежата, имаше юзернейм и парола. Които юзернейм и парола обикновено имаха само гостите на хотелите в Албена. Съответно, аз не бях в Албена, бях до Албена, но фащах мрежата. И казах, какъв е шанса, ако напиша админ да успея да вляза? Ами да, успях да вляза. Надявам се да от тогава насам хората в Албена да си махнали дефолтните пароли. Как да я затваряме скобата? Това са всъщност, това са различни методи за WarDriving. Как направих нещата аз? Ами, първо, малко хардуер. Това, което има там горе на слайда и също имам и тук, всъщност е едно Raspberry Pi.
Някой, който не знае какво е Raspberry Pi? Или кой, добре, който знае какво е Raspberry Pi? Добре, супер. Все пак има хора, които, за които ще кажа. Raspberry Pi всъщност е микрокомпютър. Каква е идеята на този микрокомпютър? Ами вместо всичко в този лап, което е в един лаптоп в това, да кажем, е събрано тук, като да, няма екран. Но си има абсолютно всичко останало. Какво друго ми трябва за успешен World Driving? Ами трябва ви Wi-Fi модул. Всъщност тук имам слайдове. Да. Да, Raspberry Pi. Трябва ви Wi-Fi модул, който поддържа мониторинг мод. Тук отваряме една скоба за всеки, който се е сблъсквал с това. Ако търсите дали някакъв Wi-Fi модул поддържа мониторинг мод, освен да го поддържа, е много важно и драйверите ви да го поддържат. И търсете за поддръжка на различните чипсети. Тъй като има определени чипсети, които се поддържат, други, които не се поддържат, някакви стари версии, нови версии. Общо взето е много голяма неприятна лудница, но с някакъв много минимален бюджет, в смисъл това струва абсурдно 10 лева, не знам нещо подобно, може да си намерите такъв Wi-Fi модул. Следващото нещо, GPS модул. Защо GPS модул? Ами да може като си обикаляте някъде изграда, този не е точно този там, да, като си обикаляте изграда, всъщност да знаете кои мрежи къде са, т.е. да имате информация, мрежата се казва ABC и е на координати XYZ. Следващото нещо е преносима батерия. Защо ви е преносима батерия? Ами, за да може да направите ето така, двете неща, да пуснете разберето, да пуснете GPS-а и да си карате това в задния джоб, примерно, и да почнете да си обикаляте. И последното най-важно нещо, нищо не се случва без Isolure Band, защото с Isolure Band може да направите ето, сега това няма да е най-стабилното, но общо взето може да направите така и все нещо стабилно, което няма да мръдне никога. Така, как реализирах всъщност нещата? Аз, окей, нали, ясно, тия неща съм ползвал. Ползвах и автомобил Audi 80, както може да видите. И този лаптоп, който виждате тук. Каква беше идеята на лаптопа? Тъй като общо взето не бях сигурен нещата колко добре ще се получат със софтуера, който ползвам, за него след малко. Исках да мога да мониторвам всъщност какво се случва в Raspberry-то. И това, което направих, е, че Raspberry-то има LAN порт. Raspberry-то има LAN порт, съответно бях вързан към Mac-а чрез LAN. На Raspberry-то работи VNC сървър и всъщност докато се карах, т.е. само докато бях спрял, гледах лаптопа, докато обикалях, можех да гледам дали и всъщност какво се случва в самото Raspberry и как се джуркат там нулите и единичките. И да знам дали всичко работи както трябва. А какво ползвах като софтуер? Отварям скоба, всъщност имаше и по-готин вариант, в който можех даже да не ползвам лаптопа. И по-готиният вариант беше да ползвам Bluetooth, тъй като има възможност за VNC през Bluetooth, т.е. можех да се вържа от телефона си примерно към Raspberry-то и да гледам Raspberry-то и да съм съвсем мобилен. Реално лаптопа не ми трябваше никакъв момент. Може просто да пусна това, да изляза, да обикалям и да се прибера по някое време. Отварям една скоба. Съвсем не е задължително за World Driving да ползвате Raspberry. Може да ползвате лаптоп, просто лаптоп с такъв донгъл. Може да ползвате телефон, Android, може би iOS базиран, ако е рутнат, нямам идея. Но има много различни начини, по които може да World Drive-ате. Защо избрах Raspberry? Ами просто защото исках да го почувъркам и защото с Raspberry-то получаваш цял Debian, който може да се ръчкаш, чувъркаш и правиш разни готини неща. Какво ползвах за софтуер? Първо мислех да открием топлата вода, аз да пиша някакъв софтуер, да сканирам, нали бях много така ентусиазиран и след 2 минути в Google Search, айде не бяха 2 минути, открих, че всъщност има такъв софтуер, който се казва Kismet. Kismet е open source от 2001. Не му е тогава последната версия. Да, последните година-две, може би, девелопмента е малко по-бавен, но от 2001 насам има супер много опции в това. Както казах, open source е, подкарва се лесно, може да контрибютнете към него, ако нещо ви хареса. Общо взето е лудница. За всеки един, който би искал да се занимава с това, тук мога да видите всякакви неща. Отварям скоба, не съм предвидил време за демо по време на сесията, но след сесията, тук някъде навън
и така нататък. Мога да ви пусна и да видите кое как работи за всеки, на който му е интересно. Така, и какво се случи? Който е виждал карта на Варна, това е централната част. В рамките на 3-4 часа обикаляне, в които 3-4 часа обикаляне нямах план точно къде ще отида, т.е. имах идея за основни булеварди, но решенията на къде ще карам беше в така on the fly. И след около, мисля, че около 80 км, които минах из града, Варна не е толкова голяма, колкото София, така че 80 км в града са доста, успях да сканирам около малко над 19 000 мрежи, 19 136. От тези 19 000 мрежи имаше 14 000, които са уникални. Не съм натаманявал числото, просто изляха 14 000. От тези 14 000 обаче не всички подлежаха на сканиране, тъй като някои от тях всъщност даваха малко невалидни данни. Какво имам предпод невалидни данни? Ами даваха, че работят на канал 0. В Wi-Fi няма канал 0, има от канал 1 до 14, зависимост къде сте. Съответно, защо се получи това? Ами защото при Wi-Fi има проблема на тихия коридор. Ако аз примерно съм тук и викам, вие ме чувате, но ако някой на последния ред шепти, аз няма как да го чуя. Това се случи и с когато съм обикалял. Слушал съм за мрежи, приемал съм силно сигнала, но не достатъчно силно. Как да е? Уникалните мрежи, които останаха и които съм анализирал, са 11534. Визуализацията, всъщност, аз имам числата и тук, но да. Тази визуализация всъщност каква е? Ами, тук също имах големия ентусиазъм. Да, ще визуализирам някакви CSV-та, KML файлове на JavaScript, нещо ще става. Оказа се, че отново има нещо готово. За всеки един от вас, който иска да визуализира някакви данни в web, Leaflet.js е изключително силна библиотека. Има супер много плъгини. След малко търсене се намират общо взето от... Всичко може да визуализирате на карта. Това, което аз правих, беше да визуализирам KML файл, т.е. да чета KML файл и да го визуализирам на карта, като това беше и кликабъл. Съответно, можеше да се регулира, нали, какво да се вижда по карта и всякакви такива шукарики, които не са толкова интересни в момента. Така, минаваме напред всъщност. Какво излезе от данните? Ами, какво излезе от данните? Оказа се, че около... Почвам отдолу нагоре. При 7% от мрежите няма никаква сигурност, т.е. не ползват никаква парола. В тяхна защита, за една трета от тия мрежи по имената можех да се ориентирам, че са определени платени мрежи, т.е. след като ти флеш към мрежата, ти трябва допълнително юзернейм парола, за да я ползваш, но все пак не ползват никаква парола. Само 6% ползват WPA, което всъщност е супер, при положение, че е deprecated протокол, обаче... Други 39% ползват този смесен режим, за който ви казах, т.е. Чисто WPA2, т.е. сигурни мрежи за момента до следващия слайд, са 47%, което почти половината мрежи са сигурни, звучи супер. Въпросът обаче е, че ако се сеща за оная голяма червена врата по-рано, поддръжката на WPS на рутерите беше на над 50% от рутерите поддържаха WPS. Съответно ли тук идва времето за разбивка? Окей, от тези WPA и две мрежи, каква част поддържаха WPS? Ами, тук малко много числа, но може да видите, че при WPA около 2/3 поддържат WPS, т.е. от тези 50%, 47% мрежи в началото, които казах, остават около 40% от тях, които всъщност наистина са сигурни, ако по този момент дали поддържат WPS. Тоест нещата не са толкова готини, колкото изглеждат. След малко ще стигнем и до още сравнения с security, а сега малко за най-често срещаните модели. Според вас, кое е най-често не модели, а марки рутери. Според вас, кое е най-често срещаната марка рутер? Добре. Втори най-често срещан? Делинг. Добре. Ами, поне във Варна не е баш така. Да, TP-Link е на първо място. На второ място е Huawei. Защо е Huawei? Ами, защото и след това е ZTE.
защото това са дефолтните устройства на доставчиците. Във Варна най-големите доставчици са MTEL, Vivacom и TCV, познати преди като Interbuild. Съответно, Interbuild раздават дефолтни устройства TP-Link, MTEL раздават Huawei, преди са раздали ZTE, Vivacom раздаха преди ZTE, сега раздават Huawei. И D-Link е много-много надолу с 3%. Има супер огромни 25% в други, за тях малко по-детайлно. Общо взето, и аз честно казвам, очаквах примерно, че има много повече Linksys устройства, много повече Netgear и така нататък, но всъщност се оказва, че нещата са малко така, не както ги виждаме. И TP-Link са навсякъде. По-важното, откъде имам тази информация? Всъщност от WPS, да, голяма червена врата в полето е, но има и нещо полезно, че WPS-а излъчва и модела на рутера. Тоест, то не е толкова полезно от security гледна точка, но е полезно от гледна точка да знам информация. Е, че се излъчва и конкретния модел на устройството и мога да кажа, че най-разпространеният TP-Link всъщност е TP-Link 740N. Т.е. това е салония бели рутерчета с една антенка. Основно версия 4 и също така версия 5 и версия 6. След това е TP-Link 841, версия 9, същите уния бели рутерчета с две антенки. Другия начин, по който всъщност анализирах данните, освен по това, което се провайдва от WPS, тъй като това беше в малък процент от ситуациите, е, че MAC адресите на устройствата всъщност са MAC адресите са разделени на различни блокове за различни производители. Съответно, тези списъци са публично достъпни. Това, което ползвах аз и което беше най-up-to-date, в смисъл буквално два дена преди да го ползвам, имаше някакви къмити по него, беше от Wireshark. Общо взето се казва, ако потърсите Wireshark Manuf, в смисъл Manufacturer, има един огромен списък с MAC адреси, производители, и по това всъщност изкарах тази статистика. Следващото интересно нещо беше, какви са поддържаните скорости. Супер гнусно се вижда тази графика, но няма проблем. Надявам се, разчитате. Всъщност 300... Общото скоростта беше малко сол-сол нещата. 300 мегабита е link speed-а, който е... Всъщност 150 е най-често разпространение, 300 е втори разпространение и така нататък. Тук един дисклеймер. Всъщност донгъла, с който аз сканирах, поддържаше най-много N-стандарт. Тоест, за да има по-висок link speed, теоретично може да има и с N-стандарт, но реално ми трябва по-нов донгъл, за да мога да сканирам и AC мрежи и да фана всъщност и мрежи, които са работят на 5 GHz. Да, то е другата скоба, че това е сканиране само на мрежи, които са на 2,4 GHz, така че можем да кажем, че по-новите рутери, които поддържат 5 GHz, може би са и с по-добри дефолтни security настройки, но донгъл е на 2,4. Това е анализа на скоростта. Тъй сега влизаме, отново се връщаме на секюритито. И анализи така засечки при различните производители, тези трите най-разпространени производители, кои са какво се поддържа като секюрити. Защо направих тази статистика? Защото, знаеки, че например ZTE и Huawei са дефолтни устройства на Vivacom или на MTEL, мога да изкарам директно и извод, че ако видя мрежа MTEL, тя е вероятно да е с WPS, вероятността да е WPS 40%, 42%. Общо взето извода тук е, че MTEL и Vivacom трябва малко да свършат работа и да не дадат дефолтни устройства. Тоест да не дадат устройства, които имат като първо WPA мрежи, т.е. WPA security, защото 10% и при двата доставчика са с WPA, а е деприкейтнато, и 45-50% пък са с смесен режим, което да, тук има, нали, до някъде може да се разбере, защото това са устройства, които се дават на много потребители, те може би имат стари телефони, лаптопи и така нататък, но въпреки това, дори на нови устройства, които са конфигурирани от тези доставчици, тези деприкейтнати стандарти са дефолтни. Т.е. те автоматично поставят клиентите си в така леко опасност от някой, който иска да прави лошо. Продължавам нататък. WPS. Колко използват всъщност WPS при различни доставчици? Тук нещо положително и за Vivacom, и за MTEL като
доставчици, даващи Huawei, при 96% от тях WPS е disabled. Супер. При TP-Link обаче SAT Face 78% е пуснато. И при ZTE, т.е. Vivacom повече, тъй като MTO имаха доста малък период, в който дават ZTE устройства. Ако се бъркам, може да ме поправите. 94% WPS е конфигуриран. Тоест при най-големите доставчици всъщност, които би следвало да създават тренда, нещата са малко куци. Отиваме нататък, да? Да, въпросът беше дали съм пробвал колко рутери имат защити от WPS атаки. Това, което пробвах, беше на 8.4.1 с дефолтния фърмуер и мисля, че нямаше защита. Не съм сигурен коя версия на фърмуера беше. Но на по-нов рутер, да, наистина имаше защита. Така. И най-често срещаното име на мрежа е vivacom.net. Така. Сравнение. Откъде идва това сравнение? Всъщност, 2007 година по една дипломна работа в Техническия университет във Варна, един студент е обикалял из университета, из града, и е уордрайвал и тогава. Тогава, за разлика от сега, както ви казах, 11 500 мрежи, които анализирам, тогава броя на мрежите е бил 688. Са 16 пъти повече мрежи за последните 10 години. Секюритито, както може да видите, е доста по-добро, тъй като тогава цели 40% са ползвали съня ликва защита. WPA2 е било ползвано от 7%, което е супер, но всъщност броя на реалните потребители, макар че сигурността е нараснала, броя на реалните потребители, които са в опасност, е по-голям, защото само потребители, които ползват WPA в момента, са 1600 при общо 700, които е имало 2007, които са сканирани. Като отварям скоба, района горе-долу, който е сканиран тогава и сега, е подобен. Следващото нещо, сравнение с Румъния, 2016-та. Има много такива изследвания в различни държави, ами общо взето по гонене на Румъния в Европейския съюз, по security сме преди тях, yes. Като разликите не са много големи, WPA е малко повече, 13%, Mixed Mode при нас е по-малко, отколкото при тях и така нататък. Както ви казах, също и Breaking News ще има в сесията. Снощи, докато обикаляхме и София да се намерим място, на което да изпием спокойно една бира, всъщност около 2 часа сканирах мрежи. Като отварям скоба, че обикалях пеша, района е центъра. Да, така по-широк център насам натам. Мога по барове да ви кажа горе-долу къде. Накрай никъде не се намерих място. Какъв е извода? Съжалявам за грозната картинка и че не пише кое какво е, но last minute. Тотала мрежи, които сканирах, бяха към 2100. От тях 13% нямаха никакво security, това е none. Web ползваха само 1%, което е супер. WPA ползваха 9%. Mixed Mode бяха 37%. Тук сега Mixed Mode и WPA 2 са по-интересните. Ами оказва се, че във Варна, поне в този централен, т.е. сравнението между тези централни райони, във Варна security-то на мрежите с много, нали, дисклеймъри, че не искам да кажем нищо крайно, security-то е по-добро. За Mixed Mode също 37% тук в София, но пък Mixed Mode в София е малко по-малък. Това е анализа на данните от София. Разбира се, може да се изкарат същите големи сравнения по производители и така нататък, просто нямаше време кога да стане. Следващото много важно нещо, така вече отивайки към края, са все пак препоръки. Какво всеки един от вас може да направи, така че да направи мрежата, която ползва, по-добра. Казвам нещата набързо. Първо, ползвайте само WPA2. Убеден съм, че ако случайно имате устройства, които не го поддържат, няма да е чак такъв big deal. Второто нещо, ползвайте уникално име на мрежата. Може и да е нещо генерирано, никой не го интересува името на мрежата реално. Използвайте пароли над 12 символа. Ако може да ползвате и по-дълги пароли, би било супер, но колкото по-дълги са паролите, толкова по-добре.
Изключване деактивиране на WPS, мисля, че е логично, голямата червена врата в полето. Обновявайте фърмуера на устройствата си. Ако сте малко по... ви се занимава, след като сте на OpenFest, предполагам, ви се занимава и не настроите само своите мрежи, а мрежите на мама, татко, баба, роднината от долния етаж и така нататък. Апдейтвайте устройствата си. Да, ясно ми е, при апдейт неща се чупят, но по-добре да ги апдейтим, да се щупят, да ги оправим и да сме сигурни, отколкото да ползваме някаква версия от преди 5 години. И последното нещо, което ако може да се промени, ще е супер. Предайте нататък и променете дефолт на доставчици. Тоест, ако имате контакти в MTL, Vivacom или други големи доставчици и може да повлияете по някакъв начин на това какви дефолтни настройки се дават от устройствата. За много от тези устройства и при Vivacom и при MTL съм 99% сигурен, че могат да се контролират и отдалечено. Променете настройките и ползвайте Secure настройки. И задължителна дисклеймер от SKCD. Колкото и да ви е Secure паролата и да ви е Secure мрежата, винаги може да дойде някой с един гайчен ключ, да ви удари и да му кажете паролата. Така че, ако просто не искате, ако нещо не е достатъчно, искате да е сигурно, просто не го слагайте в мрежа. И благодаря. Въпроси? Тъй като напреднахме с времето, имаме време само за един въпрос, а останалите, Жан, ще може да го намерите по време на целия ден. Да. Мерси. Има ли статистика колко мрежи ни си бродкастват SSID-то? Тъй като това би означавало, че това е някакъв процент хора, които около, съзнателно са го. Да, около 2-3% имаше, които ни си бродкастват. Още един въпрос, бърз? Добре. Заповядай. Та, мама. Здрасти. Следният въпрос. Щом като си карал из Варна и си хванал 15 000 мрежи плюс, с каква скорост си карал? Смисъл, колко мрежи в секунда да. Можеш да хващаш? Да, добър въпрос, пропусна да го кажа това. Около 35 км в час установих, че е оптимално. Да. И софтуерът спокойно хваща да. Цялата тази информация да. За всички да. Мрежи и си я логва и така нататък. Да. Спокойно. Да. А пеша даже няма нужда и да бягаш. Да. Мерси. Yes, мерси. Добре, да благодарим на Жан с аплодисменти.